Промените в наредба 18, които засягат новия начин за управление и отчитане на продажбите в търговските обекти, да не се приема, докато няма постигнат консенсус с всички съсловни организации. Това нареди днес премиерът Бойко Борисов на министъра на финансите Владислав Горанов. Докато не постигнеш консенсус, тази наредба няма да съществува. Няма да съществуват измененията, които се въведоха в лятото на 18-та. Така, иначе наредбата... Когато постигнете консенсус, ще ме поканите и тогава ще има. В отговор Владислав Горанов посочи, че има много работа да се свърши по наредбата. Искам да уверя всички, които са заинтересовани от темата, че докато не постигнем пълно съгласие с отделните организации, няма да продължим напред, т.е. сега започват интензивни разговори. Припомняме ви, че на 28 януари Горанов съобщи, че ще се отложи с 6 месеца влизането в сила на наредба 18 поради затрудненията на бизнеса най-вече в прилагането на изискванията за софтуер за управление на продажбите в търговските обекти. До решението се стигна след серия от протести.